25 години, 25 истории, свързани с професионалния опит на Агенция за превод и легализация Артедок. Тази, която днес ще ви разкажа, е свързана с услугите, откъде започнахме и докъде стигнахме. Първоначално започнахме с услугите за писмени преводи, след което включихме и легализация на документи, продължихме с устни преводи на различни конференции и събития и в момента сме стигнали с безброй много езикови решения, свързани с дигитализация на процесите. Но може би ще ви е интересно да разберете как се провеждаха устните преводи. В момента устните преводи се превеждат чрез безжични слушалки и различна техника, която се използва, в зависимост от превода дали е консекутивен или симултанен. А преди нямаше тази техника налична и за да се гарантира чуваемост, беше необходимо нивото на преводача да е съгласувано с нивото на говорещия. Тогава се купуваха високи токчета. Много от преводачите се научиха да ходят на високи токчета. А също така, ние предварително, още в началото на проекта, трябваше да питаме и да сме сигурни височината на говорещия, дали ще бъде съобразена с преводача. И в момента няма никакъв проблем с това, тъй като можем да направим дистанционни преводи до другия край на света, независимо от височината на говорещия. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на Агенция за превод и легализация Артедок.